Аз бях болна. Ако и теб те боли гърлото или си изморен, аз имам 3 ползи, които ще ти засилят имунната система. Първо, детска полза. Седни се на петичките, разтегни си гърба, разтегни ръце напред, сложи чело на земята и дишай в гърба. Тази полза кара на тялото ти да почине. Полза 2. Рибка. Може да си вземете една възглавница, за да ви е меко от гърба. А сега, сложете си я преди да направите тази полза. Разпънете крака, сложете лакти до гърба, разтворете гърди и внимателно дайте глава назад. И се вдигнете внимателно. Това разтваря дробовете и намалява кашлицата. 3. Дихателна техника. Сложете ръка на корем и започнете да дишате бавно с корема си. Леля ми каза, че това е като антибиотик за нервната система. Готово, не насилвай тялото си. Дай му почивка и любов. И имунната ти система ще ти благодари. Не забравяй да се абонираш за мен. Йога с Вики. Чао!